поредица от финтове на юношата на Левски. Добре, освободи се от съперниковия футболист. Центрира и това е 1-0. Естествено, Георги Иванов е на правилното място и в тази 6-та минута открива резултата за Левски с глава. Христо Йовов дава обаче някакви знаци. Медицинският щаб на Левски да влезе на терена. Видяхте още веднъж по какъв начин Николай Димитров центрира и Георги Иванов засече топката в вратата на Ангел Манолов, като че ли по... за което доказателство е факта и вчерашните две победи на сините. Сега нова възможност за Левски, това може би е 2-0. Да, точно така, 2-0, топката все пак е преминала гол линията. Голмайстор Христо Йолов в 34-та минута на този двубой. Левски излиза напред в резултата вече с 2 гола преднина за сините. Радост за феновете на Левски. Трябва да видим повторението още веднъж, центрирането. Георги Христов като че ли игра с глава, след това Христо Йолов. Топката явно е преминала гол линията. Ето сега може би това повторение ще ни даде повече яснота. Ами спорно си е положението. Не може да се каже с точност дали топката преминава гол линията или не. С целия си обем, разбира се, каквито са правилата. Тук все още не е преминал. Сега възможно за контратака на сините. Йолов много добър пас към Николай Димитров. Николай Димитров сам срещу Ангел Манолов. Той подава към Георги Христов и това е 3-1. 3-1 за Левски в 56-та минута. Чудесна акция на гостите. За радост на сините привърженици. Ето че Георги Христов отбелязва гол. Един много важен гол за Георги. Да видим на чие място. Ето подаването на Йолов към Николай Димитров, който остана сам срещу. Сега обаче чехата действа добре и открадна тази топка. Няма засада в случая. Христо Йолов. Христо Йолов сам срещу вратаря. Георги Христов е до него. Подаване на Йолов към Георги Христов и 4-1. 63-та минута на двубоя. Георги Христов отбелязва своето второ попадение в тази среща. Чудесна работа на Николай Димитров, който изведе Христо Йолов. Още по-добър паса на десетката на Левски. И резултатът вече е разгромен за сините. Ето още веднъж ситуацията на повторение. От дълбочина тръгна Христо Йолов. Не се полакоми в случая. Подаде към Георги Христов и той на празна врата направи резултата 4-1 в полза на Левски. Николай Димитров и Цачев отново са сменили своите места. Центриране на Николай Димитров и 5-1! 5-1, а хет-трик на Георги Христов в 65-та минута. Точно за в рамките на една минута Георги Христов отбеляза на два пъти във вратата на Ангел Манолов. Очертава се истински разгром за петричани в тази среща. Ето още веднъж ситуацията. Хубав финта на Николай Димитров. Центриране с по-наудобния му десен крак. Ангел Манолов остана под топката. И така резултатът вече е 5-1 в полза на Левски. Още веднъж гола на повторение. Изпълнение на Жуазиньо. Гадже владее. Жуазиньо. Много добро подаване на Жуазиньо към Живко Миланов. Той в наказателното поле. Изстрел на Цачев и 6-1. 76-та минута на двубоя. 6-1 за Левски. След една многоходова акция, завършена по прекрасен начин от Иван Цачев, който буквално разстреля Ангел Манолов. Ето още веднъж добрата атака на Левски. Живко Миланов проби по лявото крило. Нещо не е естествено за един десен бек. Върна по прекрасен начин топката към Цачев, който нямаше какво да... Нека видим тази атака сега. Жуазиньо към Георги Христов. Може би четвърти гол за Георги Христов. Точно така. 87-ма минута на двубоя.
и се получава един доста познат резултат. 7-1 в полза на Левски. Бързо реагираха на този резултат феновете на сините. Още веднъж перфектното подаване на Жуазино към Георги Христов, който вкарва своето четвърто попадение в срещата. Наистина голяма ефективност показва Георги Христов в тази среща.